Здравейте! Приветстваме в новото подкаст студио на Advanced Academy, проект, който правим близо 6 месеца вече и Стан изтегли късата клечка да ни е първи гост и то в петък след обед. Така че Стан, добре дошъл в новия ни проект. Добре заварил в новия дни проект. Днес ще си говорим за стартиране на онлайн бизнес. Ти си правилния гост за това нещо, така че може да кажеш какво се занимаваш. С дигитален маркетинг се занимавам от 18 години и за разлика от доста мои колеги не мога да се похваля, че съм фалирал бизнеси, че съм бил уволняван от някаква работа и съответно като човек, който може да дава съвети и да консултирам, съм човек, който допуска много грешки, но в крайна сметка съм правил много успешни стартъпи, които са били развивани, продавани и като цяло завършвани. Това, което се занимавам в момента е, че съм маркетинг директор на Advanced Academy, работя за бизнес развитието на академията и съм консултант в дигиталната агенция на академията Advanced Digital, където работим с клиенти относно техните маркетингови кампании и дигитално присъствие. Вие може да пишете долу в коментарите за каква тема искате да си говорим следващия път. Дали ще е дигитален маркетинг, AI, стартиране на бизнес изцяло. Отворени сме за предложения, така че долу в коментарите може да коментирате. А ние започваме днескашния епизод с идеята какво точно стои зад термин стартиране на собствен бизнес. Кои са стъпките, как избираме какъв продукт да продаваме. Стъпка номер 1. В момента, в който се събудиш с идеята да ставаш предприемач, да правиш това твой бизнес. Стъпка номер 1 е отиваш до огледалото от банята, заставаш пред него и започваш да си повтаряш и да говориш със себе си, готов ли си да направиш жертвите, които са необходими. Готов ли си да имаш по-малко свободно време, да четеш повече, да анализираш повече, с общата цел да постигнеш нещо голямо. В момента, в който си кажеш да, готов съм да спя по-малко, да излизам по-малко, да се забавлявам по-малко, да инвестирам това, което печеля в моето развитие, тогава ти си готов за твой собствен бизнес. Защото противно много очаквания, бизнесът дава много свобода. Винаги можеш да решиш кога ще работиш, кога ще почиваш, какво ще правиш, но и той взема много. Тъй като ако наистина го правиш сериозно, ти ще губиш своето свободно време, своите свободни контакти, няма да можеш да поеш отпуски, болнични, не можеш да скатаваш от работа, не можеш да се оправдаваш с други, ти трябва да бъдеш всичко. И чистачката, и изпълнителен директор. В този ред на мисли, как се промени стартирането на един бизнес в последните 10-15 години с всичката технология, която видиш за всеки нов ден? Знаеш ли, моята първа фирма беше създадена преди точно 19 години, 10 месеца и 2 дни. По него време да направиш ЕООД костваше 5000 лева, което тогава бяха още повече пари. Това беше капитал, който трябва да внесеш в банка, за да можеш да направиш твоя фирма. Да намериш тези пари си беше предизвикателство, тъй като заплатите тогава бяха около 500 лева на месец. Съответно, административните тежести бяха много големи. Всичко беше много по-сложно, много по-тежко, много по-троново, много по-ръчно. Ходиш на място в институциите, носиш документите. Докато в момента ти отнема 15 минути да отидеш в информационно обслужване, 35 лева или 17-18 евро вече, но тъй като сме още януари, мога да се позволя да говоря в левове, да извадиш електронен подпис и с този електронен подпис дори самостоятелно можеш да си попълниш необходимите документи, за да си създадеш твое ЕООД в търговския регистър. Капиталът е 1 евро, минималният капитал, таксите са буквално смешни типа на 70-80 лева, 30-40 евро към държавата и ти можеш в рамките на не повече от 3 часа да приключиш с цялата процедура по създаването на фирма, което отнема около 3 дена и оттам нататък ти можеш да си сложиш съвсем спокойно етикета предприемач, тъй като ти си собственик на фирмата. И до тук свършваме с лесните неща. Защото независимо дали сме 2006 или 2026 година, има неща, които те са непроменяеми. И това е всъщност свързано с цялата административна тежест след това. Без счетоводство ти е много сложно да правиш бизнес. Защото има процедури към НАП, които трябва да бъдат спазени, неща, които са изискуеми, ти трябва да се регистрираш като самоосигуряващо лице, да започнеш да плащаш осигуровки като такова лице. Те не са малко. Около 300-350 лева, грубо може да се каже на месец,
които трябва да ги плащаш всеки месец, независимо колко печелиш, независимо дали работиш и независимо какво точно правиш. Затова между 2006 година и 2026 година разликите са много големи и също трябва да са нищожни. Но най-голямата разлика, която всъщност аз забелязвам, е, че тогава беше доста по-сложно да стартираш нещо, каквото и да е. Беше свързано с помещения, беше свързано с найми, с хора, с да имаш факс машина, копирна машина, стационарни телефони, мобилни телефони. Това да си прокарваш кабел и интернет си беше малко предизвикателство. Не беше за всеки. Докато в момента трябва да имаш 18 години, мобилен телефон, интернет връзка и 300 лева в джоба. Това всъщност теб ще бъде необходимо, за да можеш да стартираш каквото и да е с някакъв онлайн магазин, който е на subscription модел, SaaS, Software as a Service, и да си платиш първоначалните разходи първият месец. А какви според теб са най-честите заблуди на хората, когато става въпрос за стартирането на един бизнес? За съжаление, най-честите заблуди бяха, продължават и според мен ще бъдат и в бъдеще, че ако ние започнем нещо, ще дадем едни пари, ще си въртим синджира, ще пием кафенце, ще ходим по кафенета и ще караме S-клас. Ще спим до обяд и нещата ще се движат вместо нас. Дори гледах тук напоследък, имаше реклами за едни семинари, обучителни семинари относно собствен бизнес, в които един младеж обясняваше как той е на моренцето и си гледа кефа, ходи по плаж и бизнеса му работи за него. Такова нещо няма. Това нещо може да съществува единствено с пирамидите, които ти наливаш ни пари и те гърмят след около няколко месеца и ти гориш твоите пари. Ако продаваш някакви незаконни неща, което автоматично те прави престъпник, или ако наистина си хванал някаква схема или измама или нещо, което всъщност не е законно. Най-голямата заблуда е тази. Защото започвайки нещо, ти трябва постоянно, с много голямо постоянство, планиране, да го развиваш. Да знаеш какво ще правиш следващите 3 месеца, 6, 9, 12. И най-важното нещо, което всеки човек губи като фокус, стартирайки един бизнес, е да има ясна перспектива и хоризонт за scalability. Тоест до каква степен този бизнес ще расте. Как ще расте? Защото всеки един бизнес, дебелите американски книги казват, че неговата цел трябва да бъде или да изкупи своите конкуренти, или да бъде купен от своите конкуренти, а неговият основател да отиде на Малдивите. В този ред на мисли, как мислиш, че е по-лесно да стартираш един бизнес? Сам или с партньор, защото има много мнения в интернет за точно тази тема. Ние е интересно да чуем какво мислиш. Аз пък ще задам малко въпроса, да мога да те ориентирам също. Ако си сам, какво губиш, какво печелиш? Имаш някаква свобода, но със сигурност губиш още един поглед над нещата, още една гледна точка относно бизнес решения и доста неща, които могат да ти обягват. Ако имаш идея за бизнес да продаваш лего комплекти и идея за бизнес да предоставяш онлайн счетоводни услуги, кое е по-подходящо? С партньор или без партньор? Зависи от гледна точка. За лего комплексите мисля, че по-скоро с партньор, докато с счетоводната фирма може би сам. Аз пък бих казал точно обратното. Лего комплектите имаш типична търговска дейност. Купуваш, препродаваш с надценка и съответно от теб зависи да имаш изградени търговски отношения с доставчик на тези лего комплекти, маркетинг, с който да можеш да рекламираш тези продажи. Докато счетоводната услуга онлайн зависи от това ти да извършваш някакви действия самостоятелно. И ако не искаш да станеш роб на този бизнес, да си 24/7, 365 дена в годината, независимо Коледа, Нова година, национални празници, събота, неделя, то би било хубаво да имаш партньор, който да може да поеме половината от ангажимента. Алтернативата е да започнеш с твой служител. Само че там идват другите моменти. Заплата, осигуровки, трудова медицина и всичко това, което е на месечна база. Ако този служител се разболее, ти плащаш част от неговите компенсации. Когато е в отпуск, ти отново му плащаш на него. Съответно, ако имаш партньор, който е съгласен заедно с тебе да дели както разходите, така и приходите и да поеме тежестта на работата, е много по-добре така. Затова, когато имаме service-oriented бизнес, там една идея е повече да имаш партньор. Особено ако този партньор има твоите умения, твоите знания и може да подпомогне развитието наравно с теб. А ако знае повече и може повече, още по-добре за теб.
би било проблемно, ако той е човек, който зависи от теб, съответно той нищо не може да помогне и е там единствено и само за твое успокоение и сигурност, че не си сам. Една от най-големите грешки, които всъщност много хора правят, е да вземат най-добрия си приятел, който няма никаква идея от този тип бизнес и само защото са дружки на побира, гледат заедно мачове или ходят по барове, те стават партньори. Защото в един момент този партнершип започва да тежи в една от страните. В повече случаи тази страна, която може, знае и тя донася добавената стойност. Тоест тя е тази страна, която ще развива бизнеса, докато партньора по-скоро го влачи надолу. Затова, подобно на кошката и яйцето, нали, кое е първото и кое е по-доброто, тук отново имаме такъв тип дискусия. Аз съм бил и от двете страни. И с партньори, и сам. И това, което мога да кажа, че сам е трудно, но и с партньор е трудно. Тъй като ако си сам, всичко зависи от тебе. Но пък губиш фокус в един момент и идея от нещата. А ако си с партньор, трябва много ясно да разделите дейностите и партньорът ти не трябва в никакъв момент да се бърка в твоите неща, както и ти в неговите, освен ако не се допускат грешки, които да бъдат спрени. Когато си говорим за основаване на собствен бизнес, няма как просто да не засегнем темата за дигиталния маркетинг. Кога мислиш, че е важно един бранд да започне да рекламира онлайн? В самото начало, когато направи първата си продажба по някакъв начин, ако не рекламира онлайн, кога мислиш, че е редно един бизнес да започне да мисли в тази перспектива? 5 дена преди да започне бизнеса. Реално маркетинга той трябва да е преди стартирането на каквото и да е. Маркетинга трябва да се използва и за проучване на аудиторията, проучване на пазара, проучване дали този продукт, този ценови клас или услуга ще бъде търсен. Маркетингът е сърцето, мозъкът, белите дробове и всичко останало, което движи един бизнес. Особено онлайн. Ти не можеш да бъдеш онлайн и да разчиташ на обаждане по телефона. Не можеш да бъдеш онлайн и да разчиташ на реклама с билборд. Не можеш да бъдеш онлайн и да разчиташ на реклама с флайер. Когато ти си онлайн и твоята основна дейност е онлайн, ти трябва да рекламираш онлайн. Трябва да комуникираш онлайн. Трябва да имаш изградена структура онлайн и най-вече план. Какво правиш днес, след седмица, месец, 3 месеца, година. Нямаш такъв план, какъвто и маркетинг да измислиш, си елото пазара. И тук идва и парадокса. Защото ти можеш да направиш перфектният план за една година напред и точно след 3 месеца някой апдейт в Google, в Facebook, в Instagram, в TikTok да промени коренно начина на комуникация. И тогава този план той става за коша. И почваш от начало. И това е частта на маркетинга и дигиталния маркетинг, която хората трябва да възприемат, че всичко е страхотно, дългосрочно, докато не стане нещо, което да промени нещата. Тогава пием студената вода, казваме си, окей, сега много и мислим по новите правила. Това ще да е следващият ми въпрос. Какво правиш, когато нещата не се получава? План нещо се обърка пътя. Как реагираш? Чупиш телевизор. Аз ще разкажа една история, която ми е от моя опит. В моята кариера бях маркетинг директор на ПФК Лудогорец. Всъщност първият маркетинг директор. Аз им създадох цялата дигитална идентичност, онлайн магазините, Фейсбук профилите, Инстаграм акаунтите и всичко там, което в момента даже се случва и до ден днешен, е на база моята основа. Се спомням, че беше 23 декември. Отгоре стъпно беше в Шампионска лига, хайпа около клуба беше много голям. Съответно, имаше много интерес от чужбина за фланелки с надписи, тъй като бяхме интегрирали новият онлайн магазин с възможност да си написваш какъв надпис да ти бъде поставен на фланелката. Интегрирахме и доставяне до Бразилия, Съединените щати, Worldwide. Та 23 декември трябваше да пуснем новата рекламна кампания, която да върви, за да може на 27 екипът ми от магазина да обработи поръчките, да почне да ги пуска и живот и здраве след новата година те да бъдат доставени. Останал съм последен в офиса. Правя последната рекламна кампания. Наместил съм Instagram рекламите, Facebook кампанията, текстовете, картинките, бюджетите, времетраянията. Абсолютно всичко. Натискам бутона публикувай. Появява се този бар, който се напълва до край и ми казва, че е successful. Съответно, часът е 9:30 на вечерта. Взимам си багажите и ме чака дълъг път от Разград до Варна. Качвам се в колата, буквално излизам до реда и получавам имейл, че кампанията е спряла, тъй като не отговаря на условията на Мета.
Опитах се в колата да оправя нещата, не се получи. Бърнах колата, върнах се на базата, седнах и почнах да гледам какво точно не отговаря. Установих всъщност, че може би една от снимките на рекламата съдържа запазена марка на Макрон, и тъй като Макрон имаме писмо и договор с тях, но трябваше да бъде предоставено, реших това нещо го замажа. Замазах го на мързо, преработих го, пуснах го. Стигнах горе този път до входа на базата. 10:30 вечерта. Пак получих съобщение, че самата кампания е отказана. Слязах отдолу, нови преработки, стана 12 часа. Отново се опитах да пусна, този път и чаках. Отново беше отхвърлена. Стана 1 часа. Вече си казвам, няма какво повече да се обърка. Пуснах отново, съответно, отново не проработи. В този момент станционното полета към телевизора, който показваше в реално време какво точно правя. Щупих телевизор и се сетих, че всъщност проблемът е в една от думите, която използваме за португалският език в кампанията ни за Бразилия. Тъй като тази дума бях предупреден, че може да бъде сметната като вулгарна, тъй като в някакъв от диалектите на португалския е вулгаризъм. Промених думата с друга. Пуснах и в 2:30 Фейсбук прие кампанията като успешна. 45-инчов телевизор по-малко, който ми беше удържан от заплатата тогава, доста нерви. И аз, прибирайки се обаче през нощта на 24 вече декември, ми остана като един спомен, урок и интересна история. Тоест може да кажем, че бизнеса, както хубави спомени и истории, така създава и някои по-лоши моменти. Зависи, към 2026 година, това вече е интересна история, която мога да разказвам с усмивка. Тогава не им беше толкова забавно. Но идеята е, че нещата са много динамични. И ти не можеш да прогнозираш с точност какво точно ще се получи. Както и когато тръгнеш да правиш нещо, ти трябва да имаш готовност, че може да се провали, може да се обърка. И трябва да си готов да го приемеш с стоицизъм, усмивка и да търсиш решение на проблема. Да не се предаваш. Какъв съвет би дал на хората, които още се чудят как да стартират своя бизнес, дали изобщо да го стартират? Не трябва да се чудят. Застават пред огледалото и пак казвам. Нека поговорят със себе си. Колкото и странно да звучи. Готови ли са да се жертват, готови ли са да го направят и най-важното, готови ли са да не се отказват до край. Защото много пъти, дори на мен, през годините, ми се е случвало да успея да си кажа вструване си. Къде по-лесно би било на заплата, да знаеш, 15-то число пристига, отколкото да трепериш, ще останат ли пари за наем, да платиш осигуровки, дали този клиент най-накрая ще се плати задължението, защо се бави толкова много, да намериш подходящите хора, които да работиш, но се струва. Защото това дава една свобода и креативност. И ако си по-креативен човек, който обича да изразява себе си, иска да измисля нови неща, иска да прави нещо, което да си гордее, иска да отиде на събирането на своя клас, след 10 години завършване, и да каже, аз направих това, и да бъде горд с това нещо, отколкото да каже, аз работя в този магазин или в тази държавна институция, като младши или старши експерт. Да се чудиш дали да започнеш е първата стъпка към провала. Да планираш как да стартираш, кога да стартираш, кои да бъдат стъпките. Да се опитваш тези стъпки да ги изчистваш постоянно, да търсиш потенциалните проблеми, техните решения. Ако това се провали, какво да направиш друго, това вече е мислене на предприемач. Искаме от хората да ни напишат долу в коментарите за какво да си говорим следващия път, коя тема ви е интересна за дигитален маркетинг, за AI, за стартиране на онлайн бизнес. Планираме доста бъдещи епизоди, така че ако ви харесва съдържанието, може да се абонирате за канала и за всички социални мрежи. И друг път, да не е петък, след обяд, ракивно време. Следващия път да се организираме за сряда или четвъртък. Супер. Благодаря ви и лек ден. Чао, чао.